Сега сме в това междучасие и Вики и Руми се бият за гъбата, който изтрие дъската. Ледето се опитва да мине незабелязано, няма да стане марска. Ето го и Миро. Така, да се върнем към битката. До сега се биха около 10 минути. Интересна борба. Бълхата влиза в кадър. Пак че ще стане супер. Това трябва да бъде качено в Vbox. И това е за днес, което значи, че трябва да приключим, защото още не съм си видяла Марса.